Супер. Добър вечер. Добре дошли на 46-то издание на AWS User Group-ата в България. Някои думи за самата AWS User Group-а. Обичайно имаме гост лектори. Днес ще разберем повече, но темата е за Serverless GitLab Analyst с Fargate Scale. Две думи за самата AWS User Group-а. Вече членовете на AWS User Group-ите по света са близо 240 000. Българската е с близо 1900 човека, днес 1888, скоро ще са 2000 човека от тези 200 000, 185 групи в 70 страни, тъй сме част от много голямо семейство на хора, които имат страст по AWS, в целия свят. Ние всъщност като организатори също сме свързани с другите организатори. Така че ако ви е интересно по някакъв начин да ви свържем или ще ходите на гости, или ще пътувате и много искате да сте на AWS събитие, кажете, за да ви свържем с хората в Мюнхен или където отивате, ще е супер. It's about the community. Някакото ценности, които имаме в user групата, са това е защо събираме за общността, за да си говорим повече, за да учим повече един от друг, за да си споделяме знания по много открит начин. Това ни е общността и с Иво Братов се шегувахме, че дори и life-changing решения се взимат от хората, които тук сме станали приятели. Разбира се, да учим, да си споделяме знания, опит, нови анонсменти, ако искаме въобще просто отново да направим среда, в която е много първо безопасно да се питаме един друг, питате по всяко време въпроси, разбира се, но и да си помагаме един на друг. Така мисля, че всички ставаме по-силни. И have fun, запазили сме бара от среща, малко бирички, днес е на собствена консумация, само за храната сме се погрижили по някакъв начин. И често шегата при мен е, че истинския митъп е след презентацията. Да се видим, наистина да се отпуснем повече и да си говорим за нещата, които са ми интересни. Аз днеска видях една от другите юзер групи за Kubernetes. Да. На това накрая му казват Disp Networking, което е Talk Connect and Pizza. Да, познавам се добре и си ходим взаимали гости. Presenters Wanted, ако имате интересна тема, добре дошли сте. Обичайно начинът, който планираме едната година, едният месец да бъде рекеп на реинвента, т.е. декември ни е запазен, но вече е края на януари, можем да започнем да организираме за едната година събития. Така че ако имате интересна тема, нещо, което искате да споделите, заповядайте, пишете на мен, на Иван Братоев. Така че да действаме. Каналите, които може да ни намерите, в Meetup е голямата ни група, в Facebook го имаме, по-скоро също има хора там, Slack канала, където пък го използваме за по-директна комуникация и всички видеа също от тези сесии ги записваме и качваме в AWS за групата YouTube канала. Организаторите ни, които са първични, STSIX, Several Clouds, ги споменаваме и днес ни хоства Puzzle. Че е благодарност. Две думи само за AWS Community Day. Всички видеа вече са записани и качени в YouTube канала на AWS User Group. Така че ако има сесия или видео, което не сме гледали, е ни интересно и има доста интересни, можете да ги намерите в YouTube каналата. Супер! Оставям презентацията да започне и отново това са ни каналите. Сменям тук слайда. Благодаря. Така, здравейте. Днеска ще си говорим някакви неща за GitLab Scale в Fargate. Първо да кажа кой съм аз. Не съм това. Тия неща са от темплейта, но са синкетични снимки за тази сайт. Михаил Кожухаров се казвам. Oracle DBA съм по занаят като цяло. Имам някакви години експириенс. От последните 3-4-5, не знам колко вече години, ще занимавам и с миграции на бази и всякакви други да дани в AWS. Certified Professional Oracle, Certified Architect за AWS и така. В мен съм базджия при Merchant.pay. Каква ми беше драмата и откъде произлезе цялата тази история? Идеята беше, че като database team ни трябваше някакъв начин да се провижвам в неща в
различни амазонски акаунти. Съответно ни трябваха на GitLab Runner, понеже ползвахме GitLab. И за да си автоматизираме цялата история, ни трябват някакви рънъри, които да опращат навсякъде. Защото имаше тук-там някой, който беше покрай апликейшена, но ние не сме само където с апликейшен. Гадай? Да, тук сме. И така, ми трябваше някакво решение, и което да е сравнително лесно за употреба, лесно за стъп, да може да се ползва след като се вдигне без някакъв, кой знае ноу-хау, какво ноу-хау, и да си работи по цяло. Да може да се експандва към много акаунти, да е сигурно, защото сме писали DSS, всичко трябва да е криптирано навсякъде, лист привилегия, access. И така нататък. Трябва да е възможно най-сигурно. Трябва да може да расте, да спада като инфраструктура, защото понякога може да няма някаква работа, която да диплойваме. Нали? Правим си някакви други неща, в крайна сметка. От време на време трябва да диплойваме 101 неща от днеска за вчера. И освен това не трябва да бъде прекалено много пари, по възможност, защото в Амазон, да, там си, всичко си е с някаква сметка. Затова идеята е да не седят някакви ресурси в AWS Cloud, които просто да не вършат нищо, да топлят въздуха и да ни струват някакви пари. Да, идеята е да си направим GitLab Runner в AWS, в един акаунт и отдолу има фаги. Не е нещо революционно, но ще ви разкажа какво направихме ние. Много хора ползват този вариант. Архитектурата е често срещан патърн в много компании, колкото поручих. Така. Първо няколко дисклеймера от мене. Аз съм база джен, не съм DevOps. Някои неща може да съм ги направил дървено. Не се притеснявайте да ми кажете, че нещо може да се направи по-добре и така пак. Няколко дефиниции. Що е то GitLab Runner и GitLab Executor? Защото те са част от цялата GitLab история. Runner на практика е някаква виртуалка в общия случай или физическа машина някъде си, която са инсталирани байнеритата на Runner на GitLab. Тя получава реквести или по-скоро си ги пулва, доколкото знам, от GitLab, за да свърши някаква работа като част от някакъв CI/CD pipeline. И вече тази виртуалка управлява екзекюторите, които вършат реалната физическа работа. Runner в общи линии е оркестратора на всичките екзекютори. През него минава работата, той пуска някакъв екзекютор и му казва ти свърши това, пусни този скрипт, така нататък. Вече GitLab екзекюторите може да са, често са някакви докер контейнери някъде си, може да е докер машин на Runner, може да са част от Kubernetes cluster, може да е shell процес на самата Runner машина, може да е SSH сесия някъде към някаква друга машина, или може да са нещо къстъм. Вариант, който ще използваме ние тук днес. Има къстъм драйвери за ECS с Fargate, за още няколко други неща. Наскоро изкараха патърн самите GitLab, хора от техният екип, да се използва EC2 Spot Instances, и които да се вдигат, да се свалят. И да, още е в експериментална фаза, но го има като драйвер за това. И това също може да е някакъв cost effective solution. Що е то CI/CD pipeline в GitLab? Това е реално пътеката, по която ви върви automation. Дефинирани са стъпки и някакви скрипчета, които трябва да се изпълнят, да се направят, да ви се билдне кода, да се диплойне на някоя машина. Могат да са прости варианти, например, като си комитваш в някоя Terraform repo, някакви неща, да ти пусне автоматично план, за да видиш какво ще направи евентуално, след това като пуснеш merge или pull request. Да пусне отново един план, да запълне плана някъде с документация и да поема. Здрасти. Добре дошъл. Добре, добре. Или може да си прави сложни истории. Например, да hotfix на базата. Може да първо да пусне синтаксис, да види да правописни грешки, точки и запетай някакви неща. След това да пусне скрипта на някакви празните грешни база, за да види, че въобще да си. След това да пусне някакви сенити чек върху тази база. След това да деплойне този код на Stage Environment, да запали някакъв отделен пайплайн, различен от този, който е пак в GitLab друго репо, който да пусне някакви тестове, после, примерно, да създаде dry run база, която да е копия от снапшот на прода,
върху която също да пусне нещата и да види как вървят, защото ако добавя някаква колона с дефолт стойност на таблица от 0.5 терабайт, може да отнеме някакво време. А след това да си пусне някакви тестове на това драйвера и накрая, като всичко светне в зелено, някой да цъкне едно копче и да каже какво имаме на пропът и стискаме палци така. Що е то Fargate? За ECS. Fargate реално е драйвер на Amazon, който пали докер контейнери, серверлес. Дига си нещо си там някъде, си запалва контейнера и си работи с него. Поддържа се от ECS, което е Elastic Container Service, сервиса на Amazon, или EKS, което е Elastic Kubernetes Service, което е също тома с Kubernetes. И вече си се управлява как се управлява Kubernetes cluster. Тук в случая ще ползваме ECS, защото е по-лесен за употреба и защото драйвера за Fargate на GitLab Runner-те работят с него в крайна сметка. Но най-вече заради простота. Проблема с ECS-а, който ще затегне по-нататък, е, че когато си дефинираме пайплайна, не може да кажем на даден job кой Docker image ще използва. Той трябва да е предварително бейкнат в task definition на ECS, което е малко лимитиращо и може да се стигне до вариант, че имаме прекалено много рънъри или тази дефинишън и не е какво си. Ако не ни харесва, може да ползваме EKS или нещо друго. Fargate се ползва и още от няколко други технологии на Amazon. Мисля, че Tasks или нещо такова беше. Да, казах защо. Не ползвам в случая EKS, най-малкото защото аз не го разбирах, като започвах да си тъпвам цялата тази дъндания. И така. Сега картинки. Това е горе-долу цялата архитектура на нещото. Тук в синьото е самият рънър и неговите компоненти, за него е следващия слайд. Покрай него има разни други неща. Например, Fargate трябва да си вземе Docker image от ECR repository. Има една и си двойка, върху която работят самите байнерите на рънъра и тя е Loadlift. За нея трябва някакъв AMI image, който може да е амазонски, може да си е наш. Към нея можем да се логваме с Session Manager, като съответно всичко да се логва в CloudWatch. GitLab токена може да седи в Secrets Manager. И това цялото нещо тук седи в един акаунт. Идеята е на едно място, за да нямаме инфраструктура на 1001 места, която да управлява другата инфраструктура. Вече в Target акаунтите те може да са много и в тях се създаваме каквото си създаваме. Рънър просто взима една роля в Target акаунта, тя му дава привилегии и се създава ресурсите. RDS-и, Aurora-и, каквото си искаме. Като провижанваме акаунт, като го създаваме, трябва само да се създадем в тази роля и вече всичко може да мине през рънърите и през Terraform и така нататък. Да, имаме разни репозитори в GitLab, където седят всички неща. Там в момента, че като започваме да създаваме цялото това нещо, приемаме, нали, че нямаме нищо никъде. И е това трябва да се създаде от нещо. То може да се създаде от една ръчно направена виртуалка в съответния акаунт, или може да се отпуснем от нашия си лаптоп като Terraform Code. Зависи кой как предпочита. Това са частите на самия тръгнат. Имаме една IC двойка, която е Longlift, тя се седи и тя си говори с GitLab инстанса. Върху нея са конфигурирани всичките рънъри, които ще ползваме. Тя може да е и контейнер в Fargate, обаче за простота ми е по-окей да си това, защото иначе става по-умешан, някак си не по-бъркан. Вече тя си говори с ECS, който, нали, има Fargate отдолу. И за всеки target account, в който ще правим разни неща, имаме дефиниран task definition в ECS-а, който пуска отделен таск със съответния Docker image. И за всеки такъв task definition той си има една роля на самият екзекютор. Реално това тук са екзекюторите. Това е рънър, тази си бъде си рънър. Както казах, това е оркестратора, това са нещата, които ще вършат работата после. Идеята е за всеки акаунт да си има отделна роля с отделен task definition, за да е разделено всичко от гледна точка на security. Вече целият този планът може да си го дублираме, нали, за non-pro, за някакъв отделен бизнес юнит, който както си реши.
Да. Въпрос. Да. А как правим отделна роля за всеки акаунт? Тоест, те са в института... Да. Terraform. Всичкото това нещо е седи в Terraform. А имаме по една роля за всеки акаунт. Как казваме, нека този Fargate task да сюне ролята за първият акаунт, за да иде... Имам слайд за това, както се казва един известен човек. Да, IRN на тази роля е пейкнат в тази дефинишена на практика, като е Barbon Barrel. За да не може да е мютабъл, да не може да го подам, примерно, през pipeline кода. И то таск си върви с тази роля. Тази роля, пълно на тето ще кажа, всичките роли. И какво е цялото скрип? Идеята е да няма нищо long-living, което да има достъп до прод. Тази си двойка няма достъп до никъде като цяло, тя си сама и до нея горе-долу няма нищо достъп. Няма нужда от мрежа, няма нужда от абсолютно нищо. Можем да се логнем до нея с Session Manager-а, което минава през бекенда на Amazon. Тя в съответния си акаунт си говори с ECS кластера, той провижда таск контейнера и вече рънъра се закачва с SSH към самия таск контейнер. Контейнера също няма достъп до нищо по мрежа, защото всички на Terraform, нали, си ползва AWS бекенд, пуска API колове към AWS бекенда. Ако искаме вече, нали, за нещо да не трябва този екзекютор да свърши някаква работа, да се логне някъде, така нататък, ще трябва да го отпушим. Но ако пускаме само Terraform, няма нужда да пускаме никакво мрежа. Аз също имам един въпрос. Как е си двойка без... Как са сепа нетворкинга на тази си двойка, рънъра специално? Ами, тази си двойка трябва да има мрежа само единствено до GitLab инстанса. Ага. И там ще си опънеш колкото ти трябва, нали? До инфраструктура. Да. Но до GitLab инстанса се справя, че до там поне трябва да има мрежа, за да може да си взима информацията. Отварят се няколко порта. Но, примерно, хора нямат нужда да имат до нея, защото могат да стигнат през SSL. Директно нужди достъп. Както и той няма нужда да ходи до някакви акаунти или до различни VPC-та или ето къде си, защото това само си говори с ECS и до мрежите, където са пуснати екзекютори. Те са си съответно цялата история в едно VPC, както си подредите събнети. В дефиницията, в конфигурацията на рънерите може да му кажете в кой събнет да запали контейнера. Ролята на EC2-ката има привилегии, които са да управлява ECS кластер, може да си ги ограничим по отделен кластер, да кажем. Има достъп до CloudWatch, примерно, да се слага логовете, такива минимални неща. В ECS има Task Execution Role, който е за всеки таск, като таска, нали, е конфигурация да вдигне контейнер. Този Execution Role дава привилегии на самия ECS да си дръпне имиджа, да си запише CloudWatch логовете и горе-долу това. Има го предефиниран в като амазонска роля, тяхна си менеджер. И вече самият контейнер, който работи тук, той си има отделна task роля, която също се дефинира в task definition и тя му дава самите привилегии, с които му позволява той да прави нещо. Тази execution роля е за ECS, за неговият агент. Task ролята вече е за самият контейнер. И в тази роля има също минимални привилегии. Да си запише, примерно, Terraform state файловете на S3 bucket в този акаунт и горе-долу да запише евентуално някакви логове и да асюмне ето тази роля, която вече е в target account. Тази тук роля дава привилегиите за създаване на инфраструктура, за триене на инфраструктура, за да си върши работата в този акаунт. И тя вече има trust policy да може да бъде асюмвана от тази роля. И горе-долу това са привилегии. За всеки target account, пак казвам, има отделна такава task роля и отделен task definition, за да може да всичко да е възможно най-отделено. С много акаунти съответно ще ви станат много ролите.
ако искате, можете да си ги преправите, но ние нямахме чак толкова много там, десетки бройки са, не са хиляди. А и всичко се менажира от Terraform, в крайна сметка. Ако си направим някакъв темплейт за акаунтите, които провиждаме, те могат да си идват с такава роля и в Terraform, който вдига нашия рънър, просто му описваме има на акаунт и той се създава всичко. Това не беше слайда с ролите. Да. Единственият въпрос е как взимаме решение, т.е. как рънърът взима решение, че трябва да се върши до акаунт номер едно, да запали контейнер да. Номер едно, защото той има едно към едно мапинг. Да. Т.е. тази definition едно отговаря с специфичната CIM да. На акаунт номер едно. Да. Как, кога се взима това решение, как се взима? Това го изтървах да го кажа. На тази си бойка тук работят много рънъри. Те са на практика конфигурации, просто са регистрирани към GitLab инстанса. Всеки си има отделен таг и в неговата конфигурация, която си е тук, те са едни томало парламентизма, в него е казано реално кой е тази да запали. И един рънър е с един ECS task. И по таговете се определя. Когато пускаш някакъв job в pipeline на GitLab, CICD нещо, му казваш какъв таг, на какъв рън, на рънър с какъв таг да работи. И вече GitLab знае, че на тази виртуалка работят рънъри с тия тагове, контактва ги и вече рънъра в неговата конфигурация той няма какво да направи. Той пали ECS task с каквото му е изпечено вътре в конфигурата. И това аз го менажирах ръчно, може да се автоматизира по някакви начини. Информацията как стига до самия рънър? Тага, той. Извинявай, пали се нов таск. Да. Този таск прави първо прави пул на репото ли? Да. И след което прави каквото му е казано в... Да, това е в самата функционалност на рънъра. Като си пулнеш репото, той си знае кое е репо да пълне и така нататък. С environment variable се претакат нещата. Когато рънъра пуска таска, той може да му зададе environment variables. Добре. И след това екзекютора вече си пулва репото от GitLab-а и каквото си му написал, което прави. В смисъл, може и да не го пулва, може и да е някакъв друг скрипт, ама ако искаш да ти аплайне телефона, повече трябва да го пулва. След това, как му казваме, кои команди да екзекютне, в коя папка да влезе, за да таргетира точно линията? Това вече е въпрос как си направиш Terraform кода. След малко ще покажа как този контейнер работи по дефолт в ония акаунт. Свинва си ролята, практика. И като пуснеш AWS, S3 AWS, примерно, той, понеже е силно на някаква роля някъде си и му е напълнено нещо, си работи директно. Иска си нещо. Добре, аз не измърсвам пак, но въпросът ми е как контейнер знае коя част от Terraform кода да изпълни. В Terraform кода той е еднакъв за всички акаунти или имаме под папки за всеки от акаунтите? Това зависи как си го направиш. Може, примерно, да влиза в някоя директория, в която е дадения Terraform със съответния тъп стейт и някакви такива неща и да пуска Terraform кода на плай и този код. И вече в самата дефиниция на CI/CD джобчето, там си имаш стъпки. В смисъл, те са shell команди на практика. И реално ето тази виртуалка се пуска shell команда. Тя може да си сетне сама environment с някакви variable евентуално или нещо такова. Ето ми е въпрос, тези shell команди как стигат до task? Защото task като се пари... Рънъра се закача към контейнера на екзекютора. Той си е взел дефиницията на джоба, знае какъв е скриптът, който трябва да изпълни. SSH се там и почва едно по-едно ред по ред да ги върти. Реално CI/CD джоба са ти набор от shell команди. Добре, обичайно тасковете и докер контейнерите нямат SSH пуснат. Да. Специфичен контейнер ли се използва? Къстъм. Къстъм, който идва от GitLab или нещо, което ние трябва да направим? По-скоро, което ние трябва да си направим, има темплейти
които са. Мисля, че може би и в Docker Registry го има между другото, но аз съм го къстамайзвал още, за да ми проработи. И реално в Docker Entry Point Script се правят някакви конфигурации на самата машина, на AWS Script най-вече, SSH ключовете, за да може това да се логне, и накрая се пуска SSH демо. И това се седи и се работи с SSH демо и чака това да се закачи. Когато свърши джоба, се дестройва от драйвера. Okay. Имаме ли пример на докера? На докера? Не на целия, но на горе-долу всички му части. Добре, ще изчакам. Да, точно. Да, първо направих картинка как, какво се случва реално. Рънър си взима някакъв джоб от GitLab, понеже той си слуша там опашките, взима си дефиницията, за него е и казва на ECS-а да припари контейнер с съответния task definition, в който му е конфигурацията. Който му е написан в конфигурацията и Puffy файл ще го покажа след малко, там се пише в кой съдмет е така. ECS-а пали контейнер в Fargate, за да нямаме някакви ECS-бойки нещо, което да ни харчат пари. Runner се логва с SSH там, което също как се логва малката на момент и да, те му тики ги ядох и ще ги покажа. Контейнера вече се прави някакви неща. Диплойва се архитектура и насочва си ролята, която ще е в таргет аккаунта и си свършва там работа. Когато си свърши работата и свърши скрипта, който е в джоба, контейнера изчезва. И това е. В общи линии цялата е целият sequence event, с който се случва. Тук съм, първо съм сложил един слайд за Session Manager, понеже е малко по-такава технология и по-интересно как се логваме на него. Част от Systems Manager, здравейте. И позволява да се логнем към някакъв AWS инстанс през бекенда, без да имаме мрежа до там въобще. Всичко се логва в CloudWatch, или на S3, криптира се. Auditable е, аудитори са ми го приемали, че става, може да го ползваме и за question хостове, за jumpboxове и други подобни неща. Друг вариант е AWS Instance Connect, който в общи линия е SSH, само че е с YAML. Обаче той не може да се логва, понеже SSH е криптиран, не се знае какво да прави, докато всяка команда, която минава през SSM, се логва в който още трябва. За да го подкараме, трябва един агент на хоста, каме с ключ за криптирането на логовете, няколко роли, полисите има даже готови и така, няма да забавам се много, можете да си го разгледате. Тук съм сложил един скрипт, който помага на хората с Windows-ки машини да се логват сравнително лесно, без да пишат ета команда тук на 3 реда, всеки път, когато искат да се логват на някъде. Може да, ето това нещо, търси, пускат describe instances и ги търси по името на пак. И когато си знаем името на ECS-бойката, то не взима instance ID-то, като съответно можем да си го параметризираме по някакъв начин, да си има отделен скрипт за всеки акаунт, така нататък и после пуска start session. Готовното е, че можем да си сложим с този параметър document name, да ни свърши нещо при закачане и да, има разни функционалности готови. Например, да свичне към юзър, да пусне баш, ако случайно дефолтния shell на имиджа, в който се закача на екторн, да кажем или нещо подобно безумно. И така. На тази виртуалка трябва да регистрираме ръчно рънерите или пък автоматично. Я с юзър с data, я с някакъв друг automation pipeline. За да регистрираме рънер към GitLab, освен мрежа ни трябва и registration token. Това е малко outdated информация, понеже промениха начина в последните версии на GitLab, ще кажа за това по-нататък. Но в момента ползвам registration token, който е генериран за проект в GitLab, за репо, за група, на много нива може да се генерира и да, и се пуска GitLab register командата с съответните тагове и имена. Тагът ни е важен, защото после по него в GitLab pipeline ще идентифицираме точно този рънър, съответно, точно този акаунт. Тага е нещо, като аляз за акаунт на практика. Трябват на някакви байнерите инсталирани върху виртуалката за рънъра и за Fargate Driver. И е важно да сложим, да се ползва custom executable, който
дефинираме в TOML файла на самия runner. Когато регистрираме runner, той си добавя една секция в неговия си config файл за съответния runner и отдолу трябва да добавим тази история, която реално ни казва байнерито на драйвера и къде има конфигурацията за всеки стейдж на изпълнение на GitLab. Pipeline, config, prepare, run, cleanup и така нататък. Всичките са горе-долу еднакви. И за всеки target account реално имаме отделен runner с отделна такава конфигурация, която по-инфа към най-вероятно отделен ето такъв файл, който е на самия Fargate. В него вече дефинираме информацията за тази definition на ECS. Казваме му кой клъстър да използва. Може да, да шервате клъстър, ако искате. За non-prod няма проблем за всичките non-prod акаунти да има един клъстър. В кой регион да пали нещата, кои са днети, с каква security група да са екзекюторите, които са тасковете в ECS-а и вече кой тази definition да използва. Да няма public IP, естествено. И можем да си конфигурираме с кой акаунт runner се логва върху имиджа на екзекютора. По дефолт е root, може да не е root, ако искам. Важен момент за ECS тази definition, тук всички тия работа повечето ви пише в документацията, но да си ги кажа. Контейнера трябва да се казва по този начин, иначе драйвера на го захапва. Трябва да го сложим да ни е на Fargate, защото искаме Fargate. Слага се да се отвори порт 22 в самия тази definition, да. Контейнер не има, имидж не има, който е в ECR, ли? Не. Името на... Контейнер не има, в смисъл така се казва полето. Не имидж не има. Имидж не има е отделен. Самия контейнер трябва да се казва така, понеже в даден ECS task може, мисля, че може да имаш няколко контейнера, които да запали. Да. И в случая пали един, с това е. Ако не ставим, не го захапва. Или се чудим, що как от мен. пък имиджа трябва да си го сложиш в съответната конфигурация целият път, нали? С версия и така нататък, евентуално. Малко е криво. Всъщност може да се ползва latest, примерно, или нещо такова. Ако слагате този так всеки път, като си апдейтвате имиджите в ECR-а, и тогава ще си го захапва на всяко пускане последния, или може да му сложите определена версия, за все пак за да стабилите. И тук слагаме и няколко допълнителни environment variables. Арена на ролята в target account. Той ми е baked in в тази definition, за да не може да се пара като цяло. И се прави от Terraform, който вдига цялата тази данина. И го подаваме на самия Terraform като конфигурация. Подаваме един списък с имена на акаунти. Той по тях си... си генерира имената на ролите, очаква съответно в отсрещния акаунт да ролите да са съответното име. И регион по дефолт, защото все пак региона отсреща може да не е същия като тук. Това може да се оверайда вече с самия терапевт, каквото където си прави. Но това ни е важно и ще покажа малко как се конфигурира. Няколко тънки момента с ECS-а. Понеже като тръгне, като се вдигне имиджа, той приключи и го дестройва. И това малко прави кофти дебъгването, когато не знаем още какво точно правим и как сме го на конфили, дали работи, най-вече не работи и се чуем защо. Първата ни стъпка е да отидем в... да си проверим логовете. Приключилите таскове не се показват. Какво трябва да си ги цъпнем, гледаме логовете, обикновено пише какво е станало. Ако искаме пък да се логнем върху този контейнер, защото да речем рънъра си вдига контейнер, обаче не прави нищо или фейл или нещо, тайм-аут, така нататък, можем ръчно да се вдигнем ECS task с такавата на интерфейса, обаче трябва да си оврайдеме тази environment променлива, която рънърът предава на таска, за да може да се логва с него, така си менажира ключовете. Това мисля, че също забравих да го покажа на слайда с security нещата. Runner се логва с временни ключове. Когато ще вдига даден екзекютор, той си генерира нови ключове и си подава public key като environment variable с това име SSH public key.
И вече Docker Entry Point скрипта се грижи да си го насипе на съответното място, за да може да позволи логин. Ако ще се логваме върху този таск, това трябва да го оверайдем и да го накараме да не умира веднага след като се вдигне. Например, да си оверайдем къмъдъто с нещо, което няма да приключи никога. Да темаме Death Note с follow, да кажем. Може да оверайдем и ролите на таска, ако искаме да видим нещо, що няма привилегии или някакви такива неща. И вече като се логваме там, може да си ръчкаме ръчно и да видим магията, защо няма съответните привилегии. Ето тук, да. Мога ли да допълня, да, че ECS с Fargate вече поддържа аналогичен, имаме възможност да се логнем в контейнера, в същия начин както SSM ни позволява да се логнем в EC2 instance. Скочваме глава термина, да, но абсолютно по същия начин през IAM влизаме си в... Това е супер. Вече и за Fargate ремонти. Това е много хубаво, не го знаех. Ура! Да, може и да няма нужда от тяло тава на ние, ами да си влезем с каквото си искам, с YAML. За да можем да се логнем, за да може RUNR да се логне, трябва да си конфигнем ето тази променлива някъде си, понеже той се, след като запали контейнера, той се логва с отделна сесия и съответно не вижда разни environment variables, които са сложени при вдигането, и Docker Entry Point скрипта трябва да си сложи този публичен ключ в authorized keys цяло. И след това да запали SSH демона, който да си върви и да чака за бързи конекции. Да, важно е, че това трябва да стане при инициализацията на Docker контейнера, защото следващи сесии не го виждат този барабан. Вече след като той може да се логне, трябва да може да прави някакви неща с AWS-клито и да има някакви привилегия, като цяло трябва да си вземе ролята. Има един environment variable, т.е. с логото име, който ECS агента, когато вдига контейнер, му го подава като environment променлива. Обаче тази променлива не се вижда от хаш сесията на runner, понеже environment е само за първият процес, процес номер едно, който инициализира контейнера. И когато този environment variable е сетнат, AWS-клито знае да си вземе от него credentials, които са временни и така нататък, и да си ползва ролята, която не е. Трябва да си ползва task роля. Обаче, като се логне, се схажда, няма. И затова трябва да си го насипем в ETC environment или да сетнем този environment variable преди да запалим SSH демона. Това не съм пробвал, мисля, че работи, обаче не съм сигурен. Това работи със сигурен. И вече всички SSH конекции имат този environment сетнат и могат да си ползват тяхната си роля на самия таск. Но след това вече искаме да може да асюмнем ролята, която е в отсрещния кар. И за това трябва да си оправим credentials файл на AWS. Всичко това се случва в скрипта, който инициализира Docker контейнера. Обаче, освен да работим в отсрещния акаунт, ни трябва и в локалният акаунт да можем да си пишем Terraform state файловете в някакъв S3 bucket, примерно, за да не се разхвърляме по всички акаунти и после да се чуди кой къде е. И искаме всичките стейтове, или поне аз искаме, да са ми на едно място, в един bucket, в demo folder и така нататък. Да мога да си конфигурирам на практика Terraform бекенда, да ми работи в локалният акаунт, а пък да изпълнява работата, която върши в някакъв друг акаунт. И затова съм сложих два профила. Единият няма нищо, local, в него просто има региона, където работи runner. И вече дефолтният профил му е казано credential source да е ECS контейнер, което означава използвай си ела на дългия environment, за да си вземеш роля. Но и асюмни тази роля, която ти е в ето този environment variable, който му се подава от тази definition. И когато се инициализира контейнера, този variable е сетнат и това си го написва в plaintext. Да. Това е просто скрипчето, което се издъмпва в credentials файла.
и тези неща си ги пише като plain text. Региона е просто дефолтен регион, който може да се влага. Да. Погледнете отново на предишния ни слайд. Да. Къде се използват тези credentials? AWS Container Credentials. Къде? Мисля, че трябва за ето това. Ако не е сетнат енвайрмента, не може да си вземе ролята, която му е таск ролята и в която има права да асюмне онази роля отсреща. Честно казано, вече не съм сигурен, но мисля, че това за да работи, онази енвайрмент трябва да е сетен. Защото иначе не може, не знае коя роля да си асюмне самото клип. Може да минава и по някакъв друг път през ECS, не съм сигурен. Някой, ако иска, може да си експериментира. Но доколкото е моето разбиране, това трябва да е сетнато, за да може да си вземе ролята, както и за този профил, нали? Която има, да си има локалната роля, с която да си пише с бъкета и след това да може да асюмне тази роля, защото тя му дава привилегиите за асюмне. И става малко схема и всичкото това се седи в скрипта, който инициализира Docker контейнера, в entry point. Където ме пита дали съм го дал, не съм, но горе-долу това е целият скрипт. И накрая пуска SSH. Малко отзад напред, но да. Идеята е, че трябва да си се сложи ключа на runner-а някъде, за да може да направи SSH конекция. Това се подава от ECS контейнера и трябва да го има, за да може да си има роли и да си работи. И вече си дефинираме профила с отсрещната роля в отсрещния акаунт. И по дефолт всичките кли команди, които пишем или които те на форма пускат, той не пуска API кода, но ползва дефолт профила. Бекенда му е дефиниран с профайл лока. Когато си дефинираме бекенда на Terraform, той може да се направи или предварително преди да пуснем командите, или в Terraform файловете, които са ни за съответното нещо. Има варианти. Всеки си работи по различен начин. Компанията, затова не съм ги давал. И като си наконфим всичко това нещо, вече се очаква да имаме дефинирани рънъри в GitLab инстанса ни, които да са регистрирани, да си имат тагове и да евентуално да работят. И това е sample pipeline, който може да ни ги изтества, да кажем. Може да се сложи в някакво празно репо, за да може едно GitLab-ско репо да ползва CI/CD pipeline-ите, трябва просто да има GitLab CI YAML файл. И там си дефинираме всичките неща и вече си има достъп до функционалностите според кое къде е. И тук съм дефинирал един дефолтен скрипт, ето това са реално нещата, които вървят на екзекютора. Ще го помагам. Шеф скрипте с отделни редове. И то него го екстендвам в отделни джобове. Като е с точка, не може да се използва и да се изпълнява, може да се екстендва само. Това е вече особеност на CI/CD нещата на GitLab. И за всеки рънър, който съм направил за всичките акаунти, мога да се направя в такъв блок, който да екстендва ето този скрипт и да му кажа да работи на рънър с ето този пак. И вече когато си ползваме тези рънъри, по същия начин може да ги правим нещата. Да си наконфигурираме какъвто си пайплайн искаме и на съответния джоб да му кажем да работи на рънър с някакъв определен таг, който реално ни е алиас за акаунт. Можем да имаме в съответният акаунт и различни роли в крайна сметка. Примерно една за база джиите, една за девопсите, една за някакви апликейшн хора, които да правят някакви техните си неща, но съответно те ще са всеки с отделен таг, отделен runner и отделен task definition, който е с отделна роля в target account. И всичко е отделно и ако имаме прекалено много такива роли, може да се окажем с много роли, което и дойде. Но така е сравнително отделено. Какво можем да направим по-добре от това, което показах? Разни автоматични неща. Например, можем да си автоматизираме конфигурацията на рънерите, да не ходя да се логвам на TC2-ката и да едитвам ръчно скриптове. Моя вариант беше по този начин, защото имахме някакви акаунти, бяха сравнително статични, изгенерирах си конфигурацията, насипах ги се той.
автоматична регистрация и дерегистрация на рънерите. Цялата конфигурация може да се направи по някакъв начин, да се менажира от Git, да кажем, да се пушва, да кажем, в някой S3 bucket и си двойката да си гледа за промени, да се преконфигурира сама. Има варианти. Друг вариант е да използваме EKS вместо ECS. Тогава ще можем да казваме на всеки task definition кой Docker image да използва. Понеже в случая не можем и той е бекнат в task definition. И това може да доведе, че имаме или прекалено много task definition, защото ни трябват екзекютори с определени способности, или имаме някакъв супер дебел image, който може да билдва Java код, да може да билдва Ruby код, да може да пуска Terraform и да прави още какво ли не и съответно да се вдига бавно, защото е дебел. Но да, но EKS, както казах, е малко по-сложен за maintenance и за употреба. Да. За security можем да заключим всички роли навсякъде, колкото можем, както можем. Например, security групите на екзекюторите да имат привилегии само да се лог, да имат достъп само от ранъра и някакви такива неща. Да не може да се логне на никъде, можем да спрем система дори, като видим, че всичко работи, никой да няма достъп до тази виртуалка. Тя само да може да си говори до GitLab инстанса или евентуално до някоя репо да се апдейтва или нещо такова. Но обаче трябва да сме си конфигурирали автоматизация на създаването на рънерите и конфигурацията. За availability пред EC2-ката можем да сложим auto-scaling група, например, за да я вдига автоматично по нещо катастрофира, ако се бие и така нататък. Обаче трябва да внимаваме да не със създаването на рънерите и регистрацията им да не остават стари рънери, които вече не съществуват. Точно да. Това ми е въпросът, как следите, примерно, ако нещо забие. Има нещо като watchdog, да кажем, където да следи, защото най-много често ми се случва да забиват и това ресурс, нали? Да. Ами, call watch alarm и други подобни неща. Ако имаш auto-scaling група, може да си сложи health метрики и тя автоматично да я събори и да си дигне нова, обаче съответно тя има някаква конфигурация с някакви регистрирани рънери и като вдигне новата, трябва да си прехвърли конфигурацията евентуално. Тази конфигурация може да си на S3 или на някакъв сторич някъде си. Абе, да. Но за да работи това автоматично нещо, трябва да е stateless самата виртуалка. Всичкият конфиг да е някъде си. И тя вече с user data script да се самоконфигурира и да вече всичко да работи. Ако самата конфигурация с токени и други подобни неща се седи в тези на рънерите, се седи в онзи голям файл, който е config.tml. И когато се вдигне нова EC2 и той се налепи, автоматично байнерите ще си кажат аз съм жив на GitLab. И той ще може да ги взима. Един вариант за това е да си бърнеш шами. Всеки път да си бърваш шами, което всичко има в него. Да, но тогава си много... Това е скрип, който да бърва ами. Да, бе, но докато или... избърнеш това ами... Не, това е готов сервис, който това прави. Има и сервис AWS, който ти ги бърва. Да, бе, може. Вариант. Да, ако искаш да направиш такъв auto-scale, това ти е един от вариантите. Да, бе, може да влезе и в ами. Тук е вариант в user data, къде дефинираш. Или в user data, да. Ето може би малко по... Зависи с какво е скъртно. Само текстови файлове, може би user data. Само текстови файлове са. И по едно време даже ги бяхме списани на SQL в Secret Manager, да ти кажа. Защото те са сравнително статични и идеята беше като нещо забие, да го терминейтваме, вдигаме го много, то се дърпа от Secret Manager всичкото нещо. В Secret Manager е защото има sensitive data, има токени за регистрация да. На GitLab инстанса. И там беше стейта, защото беше най-лесно така го направим. Което да, най-добре, там да държа си секрет. Да, ама не е много флексибъл. Вариант. Но варианти много. Да. Затова са упражнения за читателя. Също може би е добра идея, ако ползваме това сравнително често, да си направим някаква high availability схема, да е в друг регион или някакви други неща, за да може все пак да имаме рънъри, когато ни трябва, защото
практика показва, че когато трябва да ги нещо ще катастрофира, ще трябва да го изчакам да го правим. И баш когато също ще продава, да кажем, трябва да пусне някакъв пайплайн, за да го правим. Може да си ги споразделим по аккаунт, по бизнес юнит, по енвайрмент, по каквото си желаем. Без практика в крайна сметка да продаде отделен като цяло. Нали, отново плотските неща. Може да е в отделен аккаунт, в отделно VPC, както си искаме, можем да ги правим. Това е сравнително портабъл. Нали. Едно сравнително капсуловано нещо, което се вдига от един Terraform код и може да се параметризира. То както си го направим, бе? В случая не съм казал Terraform кода, някога може да го сипя в GitHub след си аккаунт, ама не чакай към вас. Промените в GitLab 16 за регистрация на рънъри. Преди, когато отидем на дадена група в GitLab, от репота, от юзери или от тези какво си, или на дадено репо, или на целия инстанс, може да генерираме registration token за рънъри. Кажете, ако се отплесвам супер много, защото ми се свършва малко времето. И с този токен си регистрираме рънъри. Сравнително ръчно го правим и този токен се използва в Registration командата, Runner Register, и там каквото беше. Този вариант е available до 16.6, доколкото почетох документацията. Има нов вариант, при който трябва да отидем в самият GitLab нали, instance и да си създадем Runner-а там. И това е направено с Cell Security и други подобни неща. И вече като си го създадем, или в Guido, web интерфейса, или с някакви API call, ако искаме да го автоматизираме, той ни изплюва Authentication Token, който също използвам при Registration командата. Обаче вече, когато сме създавали Runner, сме му задали тагове, привилегии и други подобни неща при самата регистрация, докато преди се правеше, когато го регистрираш. Когато имаш registration token, може да си вдигнеш runner с всякакъв tag, всякакъв driver и така нататък. А пък сега вече таговете са дефинирани при създаването на самите runner. Други варианти. Понеже нали, всичко може да се направи както си искам в GitLab.js. Не съм поручвал супер много отделните неща, но накратко може да си откараме това на EKS, да кажем. Има си драйвер за Kubernetes, който не е за Fargate, но пък EKS отдолу си поддържа Fargate. EKS е Kubernetes, по-труден за management, но в общи линии често компаниите си имат една сам своя DevOps, които го разбират. Така или иначе, защото ти се налага заради application. Дава и flexibility. Доста повече flexibility ще ни даде от това, но да. Ви си дай. Можете дори на self-hosted Kubernetes cluster да му кажете, драйвер е същия като за EKS. Може да си имате вече някакви кластери или да имате някакъв лесен начин за да си провижанете още един кластер, който да работи точно с тази цел. Не си използвате application кластерите, не е best practice, защото тук върви нещо, което менажира инфраструктурата, не е окей да работи върху същия кластер, в който работи application. Да. Да, също ни дава някаква гъвкавост, можем да си казваме кой докер ми ще ползваме, можем да си, да си държим пуснати постоянно имиджи. Това е важно, защото ако имаме топли имиджи, които са на екзекютори и само чакат да бъде някаква работа, не чакаме да се запалят в крайна сметка, защото малко или много Fargate-а трябва някакво време да си припали имиджи. И когато имаме някакъв пайплайн с 48 кратки стъпки. Тези времена около 30 секунди, примерно, 5 секунди дори, ще се насложат и ще ни се забави целият пайплайн. Можем да ползваме GitHub Actions, което е също като цялата тази история, да? Като GitHub, но в GitHub. Инфраструктурата е малко по-различна, но това горе-долу може да се пренаправи и за Actions. Там рънърите са малко по-различни. Нямат екзекютори, мисля, че вървят на същите машини и не съм го получил супер много. Ако ползвате GitHub, можете да си го преправите за GitHub Actions. Може да ползваме Managed Service на AWS. Code Pipeline, Code Deploy,
всичко, всичките код неща. Хубавото е, че не можем да правим токен имиджи с код билд, доколкото знам, защото на Terraform, не на Terraform, на Fargate, извинявайте, не можем да билдваме докер имиджи, понеже не може да работи докер и докер. Да. Може. Може, да. А може с нещо си там. Не е докер и докер. Да, да. Скънико можеше, но доколкото имам фидбек от колеги, едно, че е бъгаво, друго, че е бавно и му липсват фичери. Да. Може. Зависи, познати му ползват на голям скейл, без казват, без проблем. Фейдър. И да съм скъл фид. Идеално. Да. Между другото, аз имам такъв подобен проблем на точно какъв ти решаваш в цялата презентация. Ние всъщност го решихме с Code Build и Code Pipeline. Да. Просто всички обаче не заменихме, защото Code Build и Code Pipeline са и давали си от много хубави сервиси, ама тия двата ли са. Да. Мисля, че нищо не се е променило, да. Са тегъри за ползване. Да. Обаче от Security гледна точка, просто цялата интеграция с AWS, да. Всичко тяло, но това цялото комплекс ти изчезва и да. Просто единствено Terraform си го рънвахме през Code Build, да. И Code Pipelines, всичко останало през GitHub Actions. Ясно. И така преживяхме, че ползваме двете системи, но махнахме пък друго комплекс. Няма. Да, няма интерес. Това няма, да. Да, да, доколкото съм чел, си имат проблеми, може да са бавни. Има си и са да, тегави. Да. Има проблеми. Можем да интегрираме GitLab с Code Deploy между другото и да ползваме Code Deploy да деплойваме инфраструктурата. Да. Не ми звучи окей, но ако искате може. Вариант, да. Можем да си припалим рънъри на EC2 Spot Instances. Вече има някакви неща, в които се провайдат от GitLab като паттерн как да го направим. Също е вариант, също ще е много scalable най-вероятно. Също най-вероятно ще е cost effective, но трябва да си направим пайплайните и джобовете така, че да могат да катастрофират, когато ни умре Spot Instance. Защото да, може да изчезне по всяко време някой инстанс, който върши някаква работа. И това трябва да се вземе в предвид при дизайна на всичките ни пайплайни и всичко останало. Другия вариант е да използваме Jenkins, малко като 92-та година, ти си знаете. Не, шегувам се, Jenkins си е супер. Но трябва да го ментейнеш. Да, но трябва да го ментейнеш. Което не е елементарно, но има голям шанс вашата фабрика да ползва Jenkins и да инвестира много опит в него, много подсъзи и да си работи и да си го ползва. Jenkins може дори да карате на AWS неща. Тя е си двойки, не знам там каква е схемата. Може би нещо сървърлес имаше. Можете да го интегрирате с Code Build и Code Deploy. Върши работа. Ако разбирате от Jenkins, също става. Но да, може и той да си взима неща от произволно Git репозитори. От GitHub, GitLab, няма значение вече какво ви стои отзад. И това беше. Благодаря ви много за вниманието. Тук най-отзад съм насипал едни линкове с документация, примери и други подобни неща. Може да сложиш линка към презентацията, може би в коментарите ви неща. И май това беше от мене, може да... извинявай. Аз имам въпрос. Да. Как се гасят контейнерите? Ние пускаме SHD, но никой не се гаси сам. Runner казва exit. Али, когато... Мисля, че Runner си го управлява това или може и да минава през CCS. Не съм сигурен как работи драйвер, често казвам. Добре, и той втори ми въпрос е до някъде свързан, но един Runner може да пуска конкурентно един екзекютор ли? Не, тоест, много. Не може да прави паралелизъм. Може. Как? И трябва да може. На Runner конфигурацията, която е... Да, ето... Тук, yeah. По-отгоре, където е извън екрана. Може да му кажеш колко екзекютора едновременно да поддържа като паралел джобове. И когато има няколко реквеста за да изпълни джобове едновременно от GitLab, той си пуска отделни екзекютори за всеки. Може да му кажеш да е един, примерно. Може да му кажеш да са 10.
Можеш да му кажеш след 20, но можеш и много да му кажеш, обаче по-време му го казваш, защото някой ще ти изяде смати пари някой път. Като пусне паралелно някакви дебели неща. Знаеш ли това дали прави отделни ECS сервиси или един сервис, който скелва? Пуска отделни таскове в ECS. Те са отделни таскове, но те тасковете не съществуват сами по себе си, да. А сервис ги... Честно казано, не знам. Не знам какво правим бекенда. Това беше въпрос ми за паралелизма, по-скоро възможно ли? Пробвал съм го работи и пусках едно време. Един от вариантите, тук имаш един много добър въпрос, е как почистваш, ако нещо се щупи. Особено ако пуснеш много таскове и после една да изчезне, някой да ги спре след това, те може да се разбечваме и да си цъкат стотини часа всяка секунда. Един от вариантите е, в принцип, винаги тия системи, CI системи имат някакъв лимит на колко време ще отнеми ги билд. Да. Примерно 40, не, това не минути, повече минути, примерно 16 часа, 20 часа. Да, да. И не знам в ECS дали има настройка, като пуснеш тази, да му кажеш толкова време уби го. Няма. Но други да няма, 100% ако търши интерес, 100% на някакъв начин да, да. Го автоматизира. Да, не съвсем. Като идея, това още едно... Да. Там в списъка си по-наси. В списъка си ти. Тия проблеми, ако се появят. Аз да. Сега ще го дебъгвам, така се каже, този проблем, ако направя нещо, ще се подълва. Да? Да. Защото... Имате ли такива орфан тащата? Ами, по-скоро проблема е, че се появат такива неща, дето не се знае да работят като хората и се очаква ли да, да прекратя, то не прекратява. Даже по първо време си бяхме да правим една сметче, така сериозно. И затова тогава малко така ме... Да го правя това нещо. Не е добре да стане сутринта да биш голяма сметка. Трябва да се а лошо, че тия билинг лимити не е винаги задейства на време. Да. Ето ти си е фаргейчета, не са чак златни, ама все пак. Но ако вече си направите някаква голяма инфраструктура и се ползва много активно, може да имате стотици екзекутори, които правят нещо, особено като деплоите апликейшени през тях. В случая на мен ни трябваше скейл до стотина, 200 акаунта препоси. Ако GitHub препота са навързани към тия неща, много GitHub препота работят. А не GitHub, извинявам се, GitLab препота. Да. Ами... Много репозиторите ли има или... В какъв смисъл? За поддържане на инфраструктурата или като цяло за деплойване? Цяло за деплойване. По... И то зависи как си го направиш, често казвам. Да, да, във вашето случай. Компания бяха... Е, във вашето случай. Да, еми то... Там имаше много отделни репота за отделни елементи от цялата инфраструктура на компанията и всеки си имаше съответния пайплайн или централизирани пайплайни. Които работят с тази. Които, не ми да кажем, да, с тези ранали. А в сегашната ми компания, да кажем, цялата инфраструктура е в едно репо и си се... И по-добре. Да. Си се управлява в нея. Нещо и е малко по-организирано, по-централизирано, има други проблеми, но да, варианти са много. Ако имаме голямо репо, може да се окаже, че той екзекутор, докато го пълне, му отнема време. Но, в крайна сметка, кит репо ще ги държим малки, тя да са с инфраструктурата. Сега за application кода, когато трябва да го билдне, тогава няма да ни чак толкова успешно, освен ако да правим някои hotfix или нещо такова. Това е конфигурация. Но да, малко напред ти кажеш, че правите database change-ове с това нещо. Тоест на Fargate му е необходим ръжва с база на данни, за да... Евентуално да. Database change. Това е като пример за pipeline, но има на имплементирани някакви подобни неща. Вече, ако ще правиш нещо такова, ти трябва мрежа от, от събнетите на екзекюторите към съответната база. Не мисля, че можеш да избягаш много лесно от това. Може да се измъгиш. По-лесно е рънърите или екзекюторите да бъдат където... Локална света. Това също е вариант, да. Да, т.е. да се екзекютам в remote account. Да. Добре, готово. Супер. Да. Онлайн има ли въпроси или приключваме? Да, мисля, че искам да бъдат късни. Това е въпрос, Да.